Здравейте! Така, значи днес ще правим влог с Анито! Какво ще говорим сега, не знам. Само да... Има делфин! Така, само да кажем на всички хейтери. Няма да спра да правя клипове. Ама не се знае дали всички те ще са влогове. Може... И така, да говорим за LG. Така, значи, ние искаме да си направим една група, която се казва MG. Няма да ви казвам какво значи това, защото... После ще разберем. Yeah, this is mystery. Мистерия, не. Искаме да правим клипчета, в които да танцуваме разни танци, манци, снанси. Не беше гъмса. И така... Що? Аз съм с Нанси. What does but shop? I don't know. Добре, значи абонирайте се за канала ми, ще качваме и още други клипчета. И ще направим друг канал, в който ще правим клипчета, в които танцуваме. Така. Чува, Катя ни казва глути. Да. И така, надявам се клипа да ви хареса, защото приключваме. Yeah, Чао! call me!